И какво става, хора? Откачалката БГ е тук и днес ще ви покажа моето аутро, което смятам да ползвам, не знам, защото клиповете, в смисъл, защото аутрото става много бавно и сега ще го чуете. Ако ви харесва, пишете в коментарите дали ви харесва и аз ще снимам вече с него. През деня си добра и послушна. Шапка ти свалям, шапка ти свалям, шапка ти свалям. Алелуя, бейбе. Лъжа ме в очите и пак и се обаждам. Бавно ме танцува и вече се предавам. Шапка ти свалям, шапка ти свалям, шапка ти свалям. Алелуя, бейбе. Запознахме се вчера с тази... И да, знам, че е много дълго и нищо не се движи, ама все пак, моля да коментирате. И това беше всичко от мен. Само исках да ви покажа аутрото, което може би ще ползвам. Ако вие искате, ще го ползвам. И за това, бай-бай от мен.